Школата по изящни изкуства Арт Визия. Ако има желаещи представители на тази школа да ни разкажат малко повече за нея, виждам, че има, нека да заповядат. Елате тук да ни кажете, искате ли на сцената да се качим? Да се качим на сцената, искате? Заповядайте, там е достатъчно сянка вече. Да разкажем нещо. Заповядайте всички, които са тук от Арт Визия. Аз имам информация, но предпочитам участниците в улицата на мечтите да говорят. Така че кажете с какво участвате, с какво се занимавате, колко души се, къде да ви откриват хората, какво правите, защо го правите, каквото решите. Леле, каква група, заповядайте. Нарежете се насам, момичета, елате насам. Заповядайте на сцената, има достатъчно място за всички. Сега, какво е това? Школа за изящни изкуства Арт Визия, така ли се казва? Сдружение. Представете се и ни кажете малко повече за вашата организация. Сдружение Арт Визия създадахме 2007 година с една много хубава цел да направим колкото може повече деца щастливи. И това се случва. Случва се в света на изкуството. Това е и нашето мото. Затова до този момент над 2000 души са стартирали, са получили и са последвали своите мечти, успявайки в различни университети и следвайки мечтите си по света. Разбира се, тъй като България стана тясна за всичко, което могат децата, минахме и в така наречения Арт Визия Глобал, там където по света вече представяме нашето творчество с музика, с изящни, с приложни изкуства, с всичко, всякакъв вид изкуства, които могат да накарат максимално да отключат потенциала на всеки един творец. Разбира се, работим и най-вече полагайки образователни, психологическа дейност, за да може всяко дете, всеки артист да бъде подкрепен в една уникална среда, защото е много важно да намериш себе си, да бъдеш сред хора, които знаят какъв си, знаят, че ти си различен и точно с това си ценен, да намериш нови приятели и да бъдеш подкрепен. Но мисля, че повече мога да кажа. Разказвайте. Разказвайте. Колко души включва сдружението? Фащай микрофона и разкажи малко повече. Значи, сдружението сме като цяло доста хора, може би над 5 човека, мога да кажа. Да, много доброволци. Иначе Арт Визия Глобал, аз съм един от представителите на Арт Визия Глобал и тя стартира преди 2 години, като основната цел на Арт Визия Глобал е вече да развие младите хора да се реализират и за чужбина, и по целия свят. Тоест, опитваме се те да влязат в креативните индустрии по възможно най-добрия начин. И се радваме всеки, който има желание да ни посети. Нашата шатра ще ето там. Може да... За повече въпроси може да дойдете при нас, да поговорим и вече да завържем някой друг контакт. Някой от вас ще кажете нещо? По едно изречение всички, така иначе сте на сцената. Ето и от мен. Ами, освен на децата, ние обръщаме внимание на техните родители. Повече от 17 години ние помагаме на тях в това чудно приключение родителстването. Помагаме на помагащи специалисти чрез психологически консултации, чрез супервизия. Така че всеки един от вас като родител, като човек, като специалист може да се обърне към нас за някакъв съвет, да го подкрепим в това му начинание. Заповядайте за въпроси при нашата шатра и ще ви отговорим. Аз съм Давид, лекторът по вокална продукция и мога да кажа само едно нещо за Арт Визия, че ще промени изкуството към по-добро, а изкуството ще промени света. Здравейте, казвам се Ваня Андреева. От създаването на школата аз съм част от екипа.
Благодаря за всичко, което те правят за мен. Аз съм асистент, помагам на всяка една организация. Ако вашите деца наистина имат талант, мисля, че това е мястото, където могат да се развиват. И ще имат и страхотни преподаватели и образование, което ще получат. Благодаря ви. Отново казвам къде се намира нашата шатра. Всичко хубаво. Сега, вие с какво се занимавате? Аз посещавам Art Vizio от вече около година. Какво правиш там? Ами рисувам. Добре ли рисуваш? Мисля, че да. Браво. Ти? Как ще казваш между другото? Флорета. Флорета, представи се, моля. Лидия, ти какво правиш там? Рисувам вече 8 години. 8 години рисуваш? Е, не нарисува ли за 8 години това, което искаш? Виждам, че е страна жива. Твоето име? Аз съм Чикомира. Чикомира, ти с какво се занимаваш? Аз наред с всички останали рисувам, но за по-малко от тях. От година. Мога само да кажа, че Art Vizio наистина ми помогна да се подобря в сферата, в която искам да продължа да изучавам. И едно голямо благодаря към всички преподаватели. Браво на теб! Виж колко е внимателна. Мадам, ти? Да. Вики, как си? Какво правиш там? Рисувам по принцип човешки фигури. Само това? Друго правило ли си? Да, пейзажи и натюрморти. Как се справиш? Според мен се справя много добре. Харесва ли ти там? Каква е атмосферата? Приятели има? Има ли? Как стават нещата? Атмосферата по принцип е много приятна. Това трябва да бъде. Друго не искаш да кажеш, усещам. Добре, благодаря ти. На шатрата ще насочим хора към вашата шатра, вече ако има допълнителни въпроси, заповядайте точно в среща са, така че можете да се забавлявате. Тук има толкова много информация за Art Vizio, но и чухме много от тях. Благодаря ви. Благодаря ви за присъствието и за участието.